Здравейте, казвам се Мария. Тук се намираме заедно с учениците от 5-та езикова гимназия. Ако не сте виждали Каменна пустиня, това определено е място, което трябва да посетите. Побити камъни се намира на 18 км западно от град Варна, в близост до град Белослав. Именно оттам започна и нашата екскурзия. Произходът на тези векови камъни не е известен. Точно това ги прави още по-очарователни и невероятни. Тези камъни са защитени от държавата с цел нейното опазване още през далечната 1937 година. Разхождам се из Каменната пустиня и ме обхваща чувството на мистицизъм и загадъчност. Някаква странна романтика се излъчва, както и мистична приказност. За това място се носят различни легенди, но каква е истинската история? Това само потиква въображението ни. Аз си го представям като останки от древен храм. Наричат го българския Стоунхендж. Има нещо толкова нереално и тайнствено в атмосферата тук. Казват, че в каменния кръг има силно магнитно поле. Една легенда разказва, че когато морето е стигало до тази местност, е имало едно село. В това село живял един много красив мъж. Бог го дарил с безсмъртие, но в замяна с това той не трябвало да разкрива неговото име. Един ден, когато се разхождал по бреговете, среща една много красива девойка и веднага се влюбил в нея. По-късно разбрал обаче, че тази девойка принадлежи да бъде за морските титани. И той обаче бил толкова влюбен в нея, че на следващата сутрин отишъл при морския крал и с милостта си показал колко много я обича. Морския крал решил да му отстъпи девойката, само обаче ако той разкрие името на неговия бог. Следващата сутрин той подредил морските титани по брега, така че да изписват името на неговия бог. Бог видял отгоре случващи се долу и решил да накаже титаните и още от първите слънчеви лъчи на заранта превърнали титаните в камъни. Легендата разказвам, че когато са срещали влюбените, под краката им излязъл чудодеен извор. Има много идеи, свързани с произходът на побитите камъни. Сформират се две основни хипотези. Първата е, че камъните са с неорганичен произход, а втората са с биогенен произход. Според биогенният произход, побитите камъни са остатъци от каменна гора, коралови биогенни рифове или биогенни водорасли.